Здравейте, днес ще ви запознаем с един наш продукт, активатор за хидрографика. Той е в голяма разфасовка от 1 литър, както и от малко по-малка от 0,5 литър. Изключително лесен за употреба, подходящ както за професионалисти, така и за хора, които имат желанието просто да подобрят визията на своите мотори, чанти, както и интериорът на своята кола. За ползването му не ви е необходим дори компресор, може да го използвате най-обикновена пръскалка, която имате в своето ежедневие. И сега ще ви демонстрираме колко лесно се работи с него, с подръчни материали, които имате в своето ежедневие. И имаме вода с подходяща температура, между 25 и 30 градуса е напълно достатъчно. Слагаме предварително подготвеното фолио. Изчакваме малко фолиото да се разпъне и след това, както ви споменахме, с най-обикновена пръскалка от обезмъслител ще пръснем по фолиото, за да го активираме и да може да го пренесем върху желания от нас детайл. Ето, слагаме си активатора. Пълним желаното количество, 0,5 литър ще ви бъде достатъчен за доста дълга употреба, така че ще може да си направите джантите, интериора и каквото друго пожелаете. Пръскате само един-два пъти върху фолиото и внимателно потапете избрания от вас детайл. Виждате как фолиото се е втечнило. След като го потопите, разбърквате малко и получавате един чудесен резултат, както ви казахме, с най-обикновена пръскалка с подръчни материали. За да поръчате активатор, може да влезете в нашата Facebook страница. Там ще може да се възползвате и от допълнителни промоции, които предлагаме, литър или 0,5 литър активатор, заедно с избрано от вас фолио на промоционални цени в комплект. Благодарим ви за гледането!